скъпи сотечници! Чумлица! Чумлица! Скъпи сотечници! Това казах ли го вече? Не сте сигурни. Ще го кажа да е сигурно. Скъпи сотечници! Чада мой, където и да си и колкото и да си! Искам да ме поздравя с настъпването на новата година! Това хубаво ли спор? Почна хубаво, е? Старата година ни настъпи яко! Новата ще ни настъпи още по-яко, ама ви не се представяйте! Калеко-алеко бди над вас! Ако в чест на майки края на света дойде през май, обещам да се погрижа за оцелелите жени и винагически да възстановя населението на България до 9 месеца максимум! Това грубли много, грубли. На ръба съм, няма да. Това хубаво, това е третия. После тръгвам и по останалите държави членки и не членки. Ако още ни съм казал скъпи съотечественици, го повтарям. Скъпи съотечественици, през 2012 година преживяхме хубави моменти, преживяхме лоши моменти, но най-вече преживяхме 2012 година. Скъпи съотечественици, тихо там, имам за вас една добра и една лоша новина. С коя да почна? Започвам направо и с двете. Сега поне съм зрителя. Поне, това хубаво ли става? Хубаво става, а? Добрата новина е, че годината с... Лошата е, че почва от начало. А? Значи тъма стигна към финала, разбираш ли, и пак айде на старта. Но, няма се плашим, как се казва, нова година, нов пакет. Скъпи съотечественици, това казах ли го вече, не го ли казах? Започвам да пожелавам. В този момент, now this moment, почвам да пожелавам. Сиди! За новата година ви пожелавам да сте сити. Това го пожелавам най-много на политиците. Белки му стане нещо и за нас. Пожелавам да сте на топло. Той го пожелавам най-вече на братя Галин. Пожелавам ви много любов. Това обаче не го пожелавам само и в никакъв случай на Владо Кузов. Пожелавам, продължавам да пожелавам, да никуда не мърда. Ще пожелавам още. За себе си пожелавам жената на ближния си, под ближния разбирате ония късия смачканак Рачков, под жената Мария Игнатов. Тя, на вас пожелавам през 2013 година на масата ви всяка вечер да има кисело зели с малко олио, малко, поръсено със щипка, червен пипер, салата от свободни моркови, с глава чесън, гръцка едра маслина, сочна, с баген, обилно залята с средиземноморски зехтин и кофа жив лифер. Хулита, хулита! Веднага до тях вляво на 45 градуса прясно броколи, трюфел, карфиол и петифура с голям кутфу, синьо, бяло и жълто сирене и ей, така голяма, като състезателен кон, подкова суха локарника. И съм свършил, никога не бъда там. Ох, ще пожелавам, поне 3 часа. Значи, до луканката рязко вдясно на 25 градуса, да има едно ей, такова голямо, грамадно печено с вино щастливо праси, бяло или бяло и черно, усмихнато до ушити, пълнено с одухотворени пилита, шпиковани с яйца, от освободени в ранна възраст коко, поливано на често, но не повече на от 15-20 секунди. С масло от влюбена крава. 12. Понеже, както виждате вече, няма място на масата, ще пожелавам какво да има под масата. Хубаво ли е до тук? До тук много са. Абе, продължавам. Под масата да има 2-3-4 дамаджани, домашна свилова, гроздова, черничова и смокинова ракия. Двоен пред. Хубаво да запе, да запече. Не съм свършил. Ще дошта. Запукам там. До тях плътно да ни пречат бъчвичка, 50-100 литра червено вино, смес, каберне, шира и мирло. Малка бачонка, 30-40 литра мафрут и отел. И за всеки случай, две тумички бял и червен пилин. За по-късно, нищо не се знае. Как може да се свърши, може да не се свърши. Абе, всичко плътно подредено, да има място, къде да падне кума, като се напили. Как да? Скъпи съотечественици, свърши! За тая година толкова, другата повече. Скъпи съотечественици, казах. Ако не съм казал скъпи съотечественици, го казвам. Скъпи съотечественици. И последно, но не на последно място, разбрах, че това новото момче, президентчето ли, Росен ли, Плевня ли е фли, Конюш ли е фли, какъв и не знам си пожелава след мен. Значи, Плевня ли е, внимавай какво пожелаваш на скъпите съотечественици, да ни станем на кълбета. Гледам лошо, но съм емоционален. Скачам на секундата. Засуквам му стака, средствам веждата и стартваш. И да не започваш с скъпи съотечественици, защото аз май вече го казах. Скъпи съотечественици, ай на здраве и да ни честита новата година, скъпи съотечественици. Хайде, помина парайца, хай, готово. Хърга! Хай музиката пусти, бе!